Още веднъж добро утро, мили брати и сестри. Тази сутрин ще продължим по книгата Евреи. Ще моля да се изправите в уважение към Божието Слово. И ще прочетем от книгата Евреи. Глава 3 от стих 1 до 6. Аз съм ги извадил на екрана. Ако нямате Библия, може да следите оттам. Послание към евреите, глава 3, стих 1. Затова, святи братия, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, когото ни изповядваме, Исус, който беше верен на този, който го постави, както беше и Моисей в целия негов дом. Понеже той се удостои със слава толкова по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почитта, която има онзи, който е направил къщата, от почитта, която има къщата. Защото всяка къща се строи от някого, а този, който е устроил всичко, е Бог. И Моисей беше верен в целия Божий дом като слуга, за да свидетелства за онова, което щеше да се говори по-късно. А Христос, като син, беше верен над Неговия дом. Неговия дом сме ние, ако удържим до край дразновението и похвалата на надеждата си. Добре, благословено Божието Слово, може да седнете, мили брати и сестри. До този момент авторът на Евреи ни казва, че Исус е по-велик от пророците, Исус е по-велик от ангелите, и днеска започваме текста, където той обяснява, че той е по-велик от Моисей, който е най-верният човек, така е описан в Библията. Преди време с тинейджерите гледахме един филм, казва се Поликарп. Поликарп е ученик на Папи, който пък е ученик на евангелист Йоан, и един от първите мъченици извън библейската история, извън Библията, описани. Сигурно знаете неговата история. Стига се до момент, той е на 86 години, идва гонение в Римската империя, в Смирна, това е днешна Турция. Идва гонение, където трябва да се признае, че императорът е номер едно и че като него друг няма. И призовават абсолютно всички, включително и Поликарп, който е епископа, който е пастира на църквата в Смирна, да приеме тези неща. И искам да ви прочита част от този разказ. Той е писан от Евсевий Кесарийски около 340-350 година. Но самата история е 100 години след Исус. Римският проконсул му казва: имам уважение към твоята възраст, закълни се в гения на императора, отречи се и кажи смърт на атеистите. Интересното е, че в началото християните са били смятани за атеисти, понеже са вярвали, че има само един Бог. Закълни се и ще те пусна да си вървиш, прокълни Христос. Отговора на Поликарп е: 86 години му бях верен, му бях слуга, и той не ми е направил нищо лошо. Как мога да хуля срещу моя цар и моят спасител? Това, мили брати и сестри, се нарича вярност. Историята казва, че искат да го дадат на диви зверове, да го издадат. Знаете, римляните са имали едно такова забавление, когато те изправят в театъра. Хвърлят го на диви звера, обаче се оказва, че не е бил сезонът за забавление с убиване на хора с диви зверове, а е бил сезонът с запалване на хората, изгаряне. И са хванали Поликарп, вързали са му ръцете и са искали да го заковат за дървото, нали, да не бяга, защото огън е като тръгне, бяга, и той казва: о, не, аз няма да бягам. Не ма заковавай. Дори не е искал да го вържат, ама те не са му вярвали. И няколко пъти така са се опитвали да го убият. Накрая той умира, но това, върху което искам да обърнем внимание, е верността на този човек. 86 години аз бях слуга на Исус. Един път той не ми направи лошо. Как сега аз ще се отрека от него?
В началото на реформацията във всяка църква е имало две книги на амвона. Едната е била Библията и винаги е била отворена. Може да видите тук Библията отдолу, винаги е отворена. И втората е била една книга, която на български за жалост се няма. Казва се книгата на Фокс за мъчениците. Фокс е човека, който е писал. Книгата е писана 1563 година и описва всички християнски мъченици, които историята познава. 17 човека от новозаветните имена, които знаем, и после вече другите, които са до 1563 година. И целта е била една – никога да не оставяш Божието Слово, когато говориш. И втората е била да знаеш какво означава да си верен на Бог. До смърт и трудности. И тази седмица, докато се подготвях за тая проповед, започнах да размишлявам за стадиите, през които минавам в моето около 20 годишно време като пастир, като служение. И си спомням, че в началото много се впечатлявах от надарени християни. Ей, то как говори, ей, то как може, как това, как това. И много се впечатлявах наистина от тях. После забелязах, че започвах да се впечатлявам от интелигентността на християните. Начина, по който събира информацията, откъде взима информацията, начина, по който говори, нали, интелигентен и тия неща. После почнах да се впечатлявам от успялите. Ей, виж го, той за една година пише 3 книги. Пастир. Има пастир, църква, 5000 човека и пак има време да пише книги. Аз нямам време за нищо извън служението и впечатлявам се от това, което те постигат. Обаче искам да ви кажа, последните няколко години това, което ме впечатлява и го забелязвам при разговорите с някой от вас, е истории на християни, които са останали верни на Бога. Ще кажеш, че другото вече изобщо не ме впечатлява. А ме впечатлява това хора, които са останали верни в трудности. И не говоря верни от рода на Поликарп, нали, герой на вярата, мъченик, умрял за вярата. Говоря за обикновени хора, които в един или друг момент са били тук сред нас. Онзи ден разговарях с един човек, който ми спомена за един верен човек на Бога, знае ли са го, Лалю от Язовира. И дори има тук хора, които го познават, някои са негови роднини. Познат е бил в целия град с шлифера, с куфърчето, с брошури, с Библията, с тетрадката, в която постоянно е писал, и постоянното си говорене на Бога. До края. Е, това е вярност. Спомням си за една моя роднина, баба Пенка, сигурно я знаете, може би сте я чували от това време. Нейният дом по времето на комунизма, когато беше тежко, трудно, беше познат като Аврамов дом. Дом, в който като хан беше, християните идваха и си отиваха сутрин, преди да почне службата, идваха с ранния влак, в 7 часа, отсядаха в нейния апартамент, тя им даваше закуска в неделя, идваха на служба, след служба се прибираха обратно там, на обяд стояха и хващаха следобедния влак, тия, които са от селата, да се приберат от тях. И тая жена, аз съм свидетел, че устоя до край, беше вярна на Бог до край. Когато говорим за вярност, искам да обърнем внимание за тия сред нас, които са тук, които въпреки възрастта си, немощта си, не спират да говорят за Бог. Въпреки че модерното, новото поколение изобщо не харесва начина, по който те говорят, но тия хора са убедени, че Бог ги е възлюбил и те знаят, че обичат Бог и нищо не може да ги спре на този свят да говорят. Има някои от нас, които са и тука. Въпреки болести, въпреки немощи, въпреки трудности, страдания, не се отказват да бъдат верни на Бог до края, понеже осъзнават, че това, което Бог ги е призвал, не е някаква прищявка. Да си съпруг, или да си съпруга, или да си работник, ама християнин на работното си място. И това са хора, някои от тях, които познават, имат пълното всички възможни извинения да спрат с тяхното си служение спрямо Бога. Да кажат, болен съм, уморен съм, стар съм, в немощ съм и всички тия неща. Обаче те продължават. Защо? Защото те осъзнават, че това е от Господа дадено и докато дишаш, докато Той ти дава силата, ти го правиш. Когато казвам, че се впечатлявам от вярност, за такъв вид вярност говоря.
от която се впечатлявам. Впечатлявам се от това как семейства, мъж и жена, съпруг и съпруга до преклонна възраст са заедно и не само са заедно, ами са заедно в Господа. Въпреки трудностите, изпитанията, битките и тия неща. Това са нещата, които впечатляват, това са нещата на вярност, които изграждат моята вяра. Не, че е успял, не, че е написал 100 книги, не, че има голяма църква от 5000, не, че е много надарен, не, че е много известен, не. Ами, че е верен. Много често ние си казваме, нали Бог е с тебе, що се разболяваш? Няма проблем за това, защото когато си болен, Бог ти дава силата в болестта ти да бъдеш верен на Него. И това е много по-голямо доказателство. Човек, който никога при живота си не е страдал. Или като страда е нещо мимолетно. Това е смисъла, силата на християнския живот, на вярността. Говоря за мъже и жени, които сигурно книги няма да се напишат за тях. Те са обикновени съпруги, обикновени съпрузи, които възпитават дома си в Божия път, издигат съпруга си, съпругата си, издигат децата си, деца издигат родителите си. И такива верни деца имаме. Деца, които се молят за родителите си, за тия хора говоря. Говоря за хора, които освен в дома са верни и в църквата, и са верни и в работата, като знаят, че устояват на изкушения, изпитания, защото знаят, че благоугодно, когато страдаш заради вярата, е угодно на Бога. Заради вярата ти казваш, няма да излъжа, няма да правя никакви неща, защото знаят, че каква похвала, ако понасят търпеливо, когато ги бият, защото са виновни. Но когато вършат добро и страдат, ако понасят търпеливо, това е угодно на Бога. Това са хора, които устояват, устояват и устояват. Текста, който ще разгледаме днеска и най-вероятно и в сряда, е много важен за тебе и за мене, защото се оказва, че един от белезите човек да е истински християнин е вярност. Един от белезите човек да е верен на Бог е вярност. Много хора имат днешно време, които искат да приличат. Обърнали сте внимание, че всички духовни учители, които са в България, приличат на Исус? Дълга коса до тука, мустачки, брадичка, някакви такива, може да гледа Петър Дънов и все, ама някакви нови дето вървят. Ще кажеш, че това е нещо, което привлича хората, само че Библията казва, не, всъщност никой не знае как изглеждал Христос. Никой. Никой не знае. Затова Библията ти казва, трябва да имаш христоподобен характер. Не прическа, не обличане, не брадичка, не цвят на кожата, не тия неща, а да имаш христоподобен характер. И основното нещо, което разбираме от този текст днес, е, че да имаш христоподобен характер е да си верен на Бог. Където и да си, да бъдеш верен. Защото, когато си верен, стих 6, вижте какво казва най-последния, ако удържим до край дразновението. Това е да си верен. Да удържиш до край дразновението, което имаш в Господа. Много често, изучавайки книгата Евреи, много хора казват, че има стихове, където може да се загубиш спасението или не може. Целта не е да изследваме тези стихове в такава дълбочина, може или не може. Аз съм твърдо убеден, че Библията нарочно оставя този въпрос отворен, за да не може някой да се разлигави в това, че нали Бог ме е спасил, мога да правя каквото си искам, пък друг пък да живее в постоянен страх, да не си загуби спасението. Затова ги има и двата текста. Но това, което аз искам да обърнем внимание, когато напредваме в книгата Евреи относно загуба и незагуба на спасение, твоята задача е да възлюбиш Господа с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум, с цялата си сила. Защото Бог те е възлюбил. Когато ти възлюбиш някой, Библията казва, съвършената любов няма страх. Когато ти останеш и се влюбиш в Господа, те въобще не те интересува, може ли да го загубиш или не може да го загубиш. Представете ли си, аз да се оженя за моята съпруга и първата ми мисъл
в след моята сватба да бъде, мале ще се разведем ли или няма да се разведем. Тоя брак ще е свършил, защото от този момент нататък аз ще правя неща за нея, да се умилквам, за да може в мой ум да ни давам повод да се развеждаме и тя, ако прави същото. И този брак, той не е основан на любов. Връзката ни с Бог е основана на любов. Ние не питаме, може ли или не може да се загубя спасението. Ние се влюбваме в този, който се е влюбил в нас. Библията казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син. Но докато говорим за загуба и незагуба на спасение, трябва да споменем нещо. В даден момент от нашия живот, на някой от нас, маската пада. Цял живот ти си се правил, че си християнин, изпълнява си каквото трябва, защото си в такава група от хора и няма друга, какво друго да правиш, за да си част от тях, трябва да правиш каквото и те правят, но в даден момент тая маска пада. И накрая се разбира, че ти си бил християнин по принуда, а не християнин по убеждение. И разликата е огромна. И автора на Евреи пише точно към такава група, които показват знаци, че май те всичко знаят за Бог, но нямат Бог в живота си. Нито един път той не казва, че те са отпаднали от вярата или че са загубили спасението и тия неща. Той само ги предупреждава. Внимавайте, внимавайте, внимавайте. Има външни белези, по които ние благодарим на Бог, може да познаем дали човек е истински вярващ или не. И когато не си истински вярващ, нещата са трудни. Самия автор на Евреи в пета глава, като стигне там, казва той, върху това имаме да кажем много неща. Много мога да ви говоря за Божията любов, за Божията дълбочина на взаимоотношение. Обаче казва, тия неща са трудни за пояснение и причината не е, защото са трудни, а защото сте станали лениви в слушане. Тия хора, четенето на Библията се е превърнало в четене на роман. Когато седнеш на библейско изучаване с тях, ти с нищо не можеш да ги докоснеш, нищо не можеш да ги впечатлиш. И словото няма никакво влияние в живота им. Тия хора се интересуват още основните неща. Истинска ли е Библията или не е истинска? Има ли Бог или няма Бог? Те 20 години във вярата и продължават на едно и също ниво. Тук може да не са 20, може да са около, да, всъщност 10-15 години са вече във вярата, но автора казва, станали сте лениви в слушане, искате основните неща, основните неща. Още се борят за конспирация, ама Исус ли е, не е ли Исус, кой е, защо не е, вместо да напредват в Божията любов и в общението с Бога. Продължава автора Евреи 5 глава, казва, понеже макар според изтеклото време, вие до сега трябваше и учители да станете. Вие трябваше да бъдете за пример, вие трябваше да сте за благословение. Пак имате нужда някой да ви учи на първите начала на Божиите слова. И стигнахте до там, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Отново трябва да ти се напомня колко Бог те обича. Отново трябва да ти се напомня, че Бог няма да те остави. Отново трябва да ти се напомня, че Исус е умрял за тебе. Отново основните неща и ти не израстваш и нямаш радост в Господа. И той казва, защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е невръстен. Нормално едно дете, докато е на 2-3 годинки да има гу-гу, гага, гиги и ние всички му се смеем. Ако стане на 20 години и пак прави гу-гу, гага, гиги, какво казваме? Нещо не е наред. Е, някой път ние християните сме това, първоначалните учения и стоим само там и се радваме само на там, когато Бог е дал вечността. Казва словото, вложил е вечността в нашите сърца. Благословение след благословение християнския живот. И автора на Евреи казва, че повечето от групата, към която пише, на дела не са показали, че те са познават Спасителя. Как може да опишем тая група? Това са хора, които са просветени. Нали знаете какво е просветен човек? Просвета. Обучени. Знаят информацията. Обаче Библията не иска да си просветен. Библията иска да си новороден. Трябва да си роден отгоре. Християнството не е информация, която набираш, начин на живот, който приемаш, философия, която изповядваш. Християнството е живота ти.
Ти си новороден, старото премина, всичко стана ново. Тия хора, евреите, са знаели писанията мамотамо, Стария завет. Знаели са за Бог, знаели са за Спасителя, лекомислено са станали християни, защото наистина вестта на Христос е уникална, обаче като дойде трудност, като дойде нещо по-сладко, като дойде нещо по-интересно, забързо го изоставят. Има ли са опасност да станат част от една огромна група хора по времето, когато това послание се пише, които се наричат християни, обаче са атеисти? Християнин, понеже принадлежиш към партията на християните, но нищо от християнския начин на живот го няма в тебе. Много често аз чувам хора, които ми казват, аз съм православен атеист. Е как православен, славиш Бога по правилния начин, пък си атеист? Не стават тия неща. Много хора, аз съм християнин, ама в Бог не вярвам. Е, кое ти е християнско? Основата на християнството е жертвата на Исус. Когато една дъска трябваше да я лакирам, нали знаете, лакира са да ни ядат бръмбарите, червите, да. И преди да тръгна да я лакирам, майстора ми каза, ти проверил ли си дали няма черве вътре в нея, защото като го лакираш, той ще продължи да се яде и нищо няма да запазиш. И почна да проверяваме, се оказа, че една трета от вътрешността на гредата е изядена. И червия си върви яко. Оказва се, че както в това време, така и днес има много християни, които са лакирани с християнство, с религиозност, но вътре няма никаква промяна. Не искат. Пойме сладко да си продължават с основите. Вярно ли е, не е ли вярно? Конспирация ли не е конспирация? И никога не израстват в правда и в истината. Говориш им словото, те гледат мухите. И ги броят колко мухи има в църквата. Говориш им за истина, за правда, те вече им става отекващ, защото ни им е много хубаво. В живота им няма капка промяна. Приказки да, но дела не. А ние на приказки сме най-добрите. Но да на дела. И по-нататък автора на Евреи ще каже, с Бог шега не бива, защото той пробива мислите, делата ти, намеренията ти. Не какво си направил, а Бог ще търси защо си го направил. И ако си го направил само за да не се чувстваш виновен, или е там да хвърлиш на Бог 5 стотинки, ако Бог те пита дал ли си, да каже дал, автора на Евреи ще каже, това не е добре. Това изобщо не е добре. Но това са хора, които растат, не растат във вярата и са като един кораб, който е костирал. Ма много хубав, само че няма котва. И идват вълни и го лашкат, и го лашкат, и той навътре отива или го блъска към пристана. И рано или късно живота им отива на кино. Това са хора, които имат осъзнат грях, но не искат да го изповядат и не искат да го спрат. Страстите им, желанията им. Аз съм чул хора, които ми казват, абе, аз знам, че трябва да го оставя това нещо, ама е страх да не се разболея. Един познат имахме. Тя е комична история, ама 30 години пуши. И е много болен заради пушенето. И един ден човека решава да спира да пуши. Решава обаче, бил болен от пневмония или нещо такова. И взима много силни антибиотици. Излязал вънка да се пече на слънцето, нали, да събира витамин D и това. И взел, че припаднал. И от тогава в неговия ум, Бог не ми дава да спра да пуша. Не, страстите ти. Но викам, човек, ти си бил на най-силния антибиотик. Как няма да ти е слабо и ти си отишъл на слънцето да побърка още повече. Какви са тия неща? Но имаме си някакви вътрешни обяснения, защо не искаме да следваме Бог и да следваме Спасителя. Според Библията има три белега да се разпознае дали човек е истински вярващ или не е вярващ. И това е хубаво, че го имаме. Първият белег, едното е в началото на вярата, другото е в средата на вярата и третото е в края на вярата. В началото на вярата е правоверие, да вярваш в правилното нещо. Осъзнал си кой Исус, че е Божия син, че е дал живота си за тебе, че извън него няма добро за тебе и че спасението не е чрез дела,
а и чрез вяра в Божия Син, който умря за тебе и даде живота си за тебе. Оттам ти имаш надежда, оттам ти имаш радост, оттам ти имаш благословение. Вярваш в правилното нещо. Не се отделяш от Божия Син. По-нататък във вярата ти следващото нещо е, живота ти започва да се променя. Защо? Защото когато ти си се вкопчил за Божия Син, той има силата да променя твоя характер. Той променя твоите желания. Изведнъж в теб се появява едно неистово желание да ходиш на църква. Преди това си я подминавал с подсмешка и си казвал, какво е това място? Изведнъж на теб се създава желание да четеш Словото. Изведнъж ти ставаш благ, кротък, смирен. Духът на Исус започва да работи в тебе и ти да се променяш. И когато четеш Библията и пише, зарадвах се, когато ми казаха да отидем в Дома Господен, ти си казваш, леле, чакам срядата, чакам неделята, за да мога да отида в Дома Господен. И третото нещо е устояването. Това е третия белег. Чути какво казва 1 Йоанна 5 глава 18 стих. Знаем, че всеки, който е дете на Бог, не съгрешава. Но роденият от Бога, Исус Христос въплътен, го пази и лукавият не се докосва до него. Ако ти си се хванал здраво за Христос, той няма да позволи лукавия, сатана, да те смачка. Истинските вярващи устояват. Не казвам, че са винаги на 100%, на 1 милион процента непоклатими във вярата. И те вършат грехове, обаче Библията казва, че Господ възпитава онзи, който обича. И наказва всеки, когато приема за свой син. Ако ти тръгнеш да кривнеш в пътя, поради голямата си милост и обич, Бог ще те върне. Ако ти кривваш в пътя и Бог не те докосва, има вероятност ти да не си Божий син. Защото те от вас, които имат деца, вие възпитавате вашите деца. Вие се грижите, вие не възпитавате чуждото дете. По същия начин Бог възпитава своите си. И казва, че и бие, и наказва. Та, може да се съгласим, че този текст, тая книга е много валидна за нас. Нищо, че е била писана преди 2000 години. Много нужда има ние да чуем тези неща. И когато навлезем в текста, тая сутрин, ако ти имаш радост във вярата си с Бога, този текст ще ти донесе още по-голяма радост. Но ако ти си човек, който си от така наречените тайни служби, нали знаете, един пастир видял нов човек в църквата и му казал, ей, здравей, добре дошъл в Божието воинство. И той му казал, аз от доста време съм във вярата, нали, в Божието воинство. Но той му казал, аз не съм виждал никога, и той казал, аз съм от тайните служби. То от тая гледна точка, ако си от тайните служби, ако си от тия, които сте лакирани християни, ако сте от тия, които сте просветени, но не новородени, молитвата ми е този текст да ви разтърси и да намерите нещо, което до сега не сте намирали. Надежда и утеха в Господа. Нека обърнем внимание на първата част на текста. Затова, святи братя, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, когато изповядваме, Исус, който беше верен на този, който го постави. Искам да обърнем внимание на една фраза, която за първи път и единствен път се среща в Библията относно християните. Този текст казва, че ние сме участници в небесното призвание. Какво означава да имаш призвание? Най-просто можем да кажем, примерно доктор Гърдева и Стефка са медицински хора и тяхното призвание е да бъдат такива. Отвътре им идва, имат желание, са готови до смърт да го изпълняват. Беатрис е учителка, нейното призвание е да е учителка. Тук имаме строители сред нас, призванието ни е да сме учители. Обаче Библията казва, че ние християните имаме небесно призвание. Кое е това небесно призвание? Ние сме деца на Бога. На нас ни е простено. Ние сме осветени. Бог ни е запечатал с Духа си, дал ни е Христовата правда.
Небето е нашия дом, небето е нашата съдба, следователно ние сме участници в небесното призвание. Въпросът, който трябва да се зададем е, защо автора използва тази фраза, където никъде другаде в Новия Завет не се използва. Причината е, че останалата част от книгата, от текста, говори за прекрасните резултати, които ние като християни имаме, заради това, че Исус е бил верен. Затова ние сме участници в небесното призвание, защото Исус е бил верен. Тоест, ние сме святи братя, участници в небесното призвание, защото един е слязал от небето, въплатил се, поел е твоята и моята вина върху себе си, умрял е вместо нас. И вижте какви думи използва автора за Исус. Апостола и първосвещеника. Ти и аз имаме апостол. Думата апостол е много важна дума. Означава един, който е изпратен. Думата апостело на гръцки означава, той е глагол, означава изпратен. Апостол е съществителното, пратеник. На тебе и на мене ни е дарен пратеник. Имаме и други апостоли в Библията, ако се сещате. Павел е бил апостол, Петър е бил апостол, Павел е бил изпратен от Йерусалим в Кесария, Павел е бил изпратен от Йерусалим до краищата на света да разнася благата вест, той е бил изпратен. Обаче тук, когато казва за Исус в оригинала, в старогръцки, апостол е с пълен определителен член. Апостолът. Знам, че на български няма да звучи добре в текста. Това е много важно. Има само един, който е слязал от небето към хората. Няма друг. Това е Исус Христос. Той няма близнак. Той няма двойник. Ние сме участници в небесното призвание, защото някой от небето е слязал при човека, за да има контакт между небето и човека. И единствената личност, която е направила това нещо, е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та, можем да заключим, че апостола е човек, който е представител на Бог за човека. Обаче автора използва и друга фраза. Първосвещеник. И отново е с определителен член. Всички първосвещеници, които са били преди, всички първосвещеници, които са били след, не могат да се мерят с него. Защото като него друг няма. Първосвещеник, каква му е била ролята? Да е посредник между човек и Бог. Та автора казва, ние сме участници в небесното призвание, защото имаме апостол. Има един, който е слязал от небето и установил връзката с Бога. И казва, ма той не е само апостол. Той е първосвещеник, той установява връзката между човек и Бог. И се оказва, че връзката между Бог и човек е двустранна. Само и единствено в Божия Син Исус Христос. Само и единствено в Божия Син Исус Христос. Ако днеска ви имате радост от факта, че сте християни, искам да ви кажа защо. Най-вероятно е, че вие не се лутате, не се чудите и маете какъв е смисъла на света, смисъла на живота и смисъла на съществуването ни. Вие не се лутате дали нещо е вярно, не е ли вярно, дали има конспирация, дали няма конспирация и сърцето ви постоянно да живее в едно, то не е притеснение, в едно неестествено състояние, в което нямате ни мир, ни радост, а постоянно търсите и ровите, като едно куче, което върви. Ти имаш мир, ти имаш утеха, ти знаеш как е започнал живота, ти знаеш, че не е еволюция, ти знаеш, че човекът е създаден по Божия образ и подобие, ти знаеш, че природата не е просто е така да се е случила, тя е много внимателно подредена екосистема от един създател.
Ти имаш тая увереност. Ти имаш увереност, че семейството е важно нещо. И когато се сдомиш, когато си в дома си, ти знаеш, че това е предобраз на взаимоотношенията, които са в Светата Троица, на единство, на радост, на благословение. Ние знаем защо има зло на света, знаем защо има грях на света. Ние знаем и как ще свърши този грях, как ще свърши това зло. Ние имаме пълен мир. Защо? Защото някой от небето е дошъл и ни е казал. Апостол. Първо Йоанна 5 глава 20 стих казва нещо уникално. Слушайте. Знаем също, че Божият Син е дошъл и ни е дал разум. В Исус, нашия апостол и първосвещеник, ние имаме разум. Ние не се лутаме вече. Ние не търсим кое е истина, кое не е истина. Ние сме напълно убедени в Неговата любов. Библията казва, Неговата любов убеждава нашите сърца. В Исус Христос ние имаме разум. Ако ти си християнин, имаш радост от живота, то е защото Божия Син Исус ти е дал разум да познаеш Бог. Ти нямаш вече морални дилеми в живота си. Ти знаеш кое е истината и ти имаш една утеха и отново защо? Защото имаш апостол. Някой е слязал, пратеник, небесен и е дошъл при тебе и ти го е казал това. Аз не съм стигнал до това знание. Вие не сте стигнали до това знание. Сам Божия Син е донесъл това знание директно от Бог. И това е линията във всичките евангелията. Учениците до последно не разбират кой е Исус и какво прави. Защо е това? Защото цялата слава не да е за апостол Петър, апостол Павел или Дева Мария или който. Цялата слава трябва да е за Бог. В момента, в който ти ги объркаш, и това е целта на написване на послание към евреите, да не слагаш никой наравно или над Христос, като Него друго няма. Той ни е апостолът с определителен член. Единствено Той е слезнал от небето и ни е разказал истините на вечността. И Той е първосвещеникът, единственият, който има капацитета да бъде посредник между човек и Бог. Какво прави Бог в факта, че Исус е Бог? Изпрати Слово, което ние може да го четеме. Бог се въплати и дойде в плът, за да можем да видим наистина тия неща и го потвърди с живота си. Та защо аз имам радост и утеха в живота? Защото имам апостол. Имам един, който е дошъл от небето и е открил тези тайни и ги е написал и са оставени и аз мога да се наслаждавам в тях. Второто нещо, което ни казва текста е, че ние имаме първосвещеник. Не знам за вас, ама аз в моят живот имам доста тиня. Имам доста грехове. Преди имах много повече. Имах един страх, че аз как ще се изправя, когато дойде видео в ден. Когато дойде, Библията се нарича Денят на страшния съд. Хората го наричат видеоден, когато всичко ще лъсне, ще си видим къде е имало лак, къде е имало здраво, къде е имало намазано, къде е имало изчистено. Господ ще влезе вътре, намеренията, желанията, всичко ще разкрие. И аз знам, че с моя си грях и с моите си слабости, аз няма как да достигна святостта и праведността на Господа. Аз имам нужда от помощник. Както Йов каза, о, да има един, който да застане между него и мене и да отсъжда. Как аз, който съм грешен и създаден и умиращ, ще говоря на вечния, на Твореца, на чистия, на безгрешния. Какво да му кажа? Как да му държа сметка? Ние имаме първосвещеник, посредник, между човек и Бог. Схващате до тук какво е? Ние сме участници в небесното призвание поради две причини. Имаме апостол. Някой от небето е дошъл и ни е казал за небето.
Но той е също и първосвещеник. Той е този, който ни посредничи, за да отидем при Бога. Толкова е важен Исус Христос в християнската вяра, мили братя и сестри. И когато ти осъзнаеш, че имаш първосвещеник, ти вече нямаш страх от съд и смърт. Защото ролята на свещеника е да те доведе до Бога. Да посредничи. Начина, по който Исус Христос посредничи, е като умря за тебе и за мене. Миналия път говорихме за това, че Той абсорбира целия Божий гняв върху себе си, който трябваше да се излее върху тебе и мене. И като верен първосвещеник ни принася при Бог простени, възстановени. И това, мили братя и сестри, е радостен живот. Ти не се луташ. Чувство за вина нямаш. Нямаш гузна съвест. По-нататък автора на Евреи ще наблегне точно на съвестта, че когато ти навлизаш в традиции, в обичаи, в такива неща, всичко друго прави, но не ти изчиства съвестта. В Христос ти имаш привилегията да имаш чиста съвест. Няма нужда всеки път да се оправдаваш, защо си лош, защо си такъв. Има много хора, аз съм си грешен, ама не се крия. Това е най-глупото изказване, което може да каже човек. Най-умното е да каже, аз съм грешен и имам нужда от първосвещеник. Имам нужда някой да принесе жертва за моя грях. Имам нужда от Спасител, защото изправен пред този свят Бог, аз и една милисекунда няма да мога да устоя в Неговото присъствие. И защо е цялата тая радост? Накрая текста ни казва, защото Исус беше верен на този, който го постави. Нека да се опитаме малко с човешки термини да опишем това, за което става въпрос. Представете си, че грехопадението е станало. И отец казва, сине, трябва да спасим хората. Най-вероятно не е станало така, ама нека да си представим тая част. И сина казва, готово. Какво трябва да стане? Бащата казва, ти трябва да станеш смъртен. Той, който смърт не е познавал. Ти трябва да понесеш греха на целия човек. Той, който грях не е познавал. Зло не е имало в него. Ти трябва от всевишен да станеш ограничен. И цялата божествена власт, която имаш, не може да я ползваш за своя собствена изгода. Може да я ползваш за помощ на другите, но не за своя собствена изгода. Трябва да се родиш в едно село, в една пещера, в хранилката на едно магаре. Когато станеш на 30 години, ще почнеш да получаваш. Ще изцеляваш, ще благославяш, ще освобождаваш. И в резултат на това теб ще те намразят. И ще те бият. И ще те заплюят. И ще те убият. И ще смачкат. С най-унизителната смърт. Исус беше верен на този, който го постави. Като знаел абсолютно всичко. Филипяни изучавахме го при известно време. Не сметна равенството с Бога нещо, за което трябва да се държи. Но се смири и стана. Някой ще каже, ама да, ама той е Бог, той е минал лесно през тия работи. Искам да ви кажа, че не е така. Емоциите на болка, на тия неща, не произлизат от човека. Ние сме отражение на Божия характер. В Бог има емоции. Искам да ви прочита какво казва Евреи 12 глава. Казва, нека насочваме своя взор, погледа си към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст като... Спомните ли си коя е следващата дума? Презря. Презря смъртта. И тая дума е страшно важна да я осъзнаем. Картичките, които ние имаме на разпятието, кръстчетата, които имаме, на които Христос вече не трябва да е там, защото Той е възкръснал, ама ние го имаме с Него там, те не ни показват същността на това. Знаете ли какво означава Христос да презре срама, който идва върху Него от,
от кръста. Само няколко факти. Исус е разпънат чисто гол. На всички филми и картини, които ни имаме, той има един плат, който е покривал срамните части. В римската екзекуция при разпъването на кръст никога не се е позволявало да има някакво покритие. Единствено са позволявали при убиване с камъни да има някакво покритие на срамните части. Нашия мил Спасител е висял на кръста чисто гол. Презря срама. Продължаваме нататъка. Беше разпънат по време на празник, в който ако в Йерусалим имало 100 000 жители, на празника имало 1 милион жители. В най-оживеното време. На хълм, на тюлбето, за да го види всеки. Присъдата над кръста беше написана на три езика, за да може всеки, който минавал там, и те са очаквали да минават хора от всичките говорими езици по норем основните, да минат оттам, и той е бил разпънат на публично място, чисто гол. На три езика му е написано. Библията казва, че му отскубват брадата, прочетете Исаия 53 глава. Отскубват му брадата, не му я режат. Това най-голямото уважение или чест за един еврейски мъж е брадата му. Във Второ царе имаме история, където на слугите на Давид им обръсват брадите и става война. На Исус му отскубват брадата, символ на унижение от едно по-голямо. Заплюха го. Помните ли? Плюеха по него. Вие знаете ли, че в Стария Завет заплюването може да става само тогава, когато брат почива и няма деца, и неговия брат е длъжен да влезе с братовата жена, за да продължи рода на брат си и да изкупи имота му, т.е. да стои в семейството. И ако другия брат, който е жив, каже: не искам, не мога, се е плюело по него, защото той не си изпълнил задълженията като спасител на дома на брат си. Нашия мил Спасител Исус Христос беше заплюван. Спомните ли си какви думи му говориха? Спаси други, спаси и себе си. Тоест, ти си най-безотговорният спасител, който ние познаваме. Когато автора на Еврей казва: презря срама, мили брати и сестри, ние не можем да си представим унижението, през което е минал нашия Господ и Спасител. Но той, знаете ли защо е минал през това? Заради тебе и мене. Текстът на Еврей казва: заради предстоящата немо радост. Библията се говори три пъти за радостта на Христос. И винаги е свързана с тия, които ще повярват в Неговото име. Исус се остави да бъде засрамен по най-долния и най-унизителния начин, като презря тоя срам заради радостта, че един ден ти ще се покажеш за греховете си. Един ден ти ще кажеш: аз ще стоя верен до край. Аз ще бъда за Господа. Той ще бъде моето знаме. Той ще бъде абсолютно всичко в живота му. Живота ми. Исус остана верен, мили братко и сестро. Не само дойде като посланник от небето към човека, ами стана и като посредник между човека и небето. Между Бога, и даде твоето и моето спасение. И в целият този процес се включва неговото страдание, неговото унижение, неговата битка, неговото всичко, през което минава. И текста казва: който беше верен на този, който го постави. Исус беше пратен с мисия. И каквото и унижение да беше минал. На едно време му казаха, че е обладан от зъл дух. Спомняте ли си? Имаш бяс, ти си луд. Той, който можеше да ги смачка, дойде за тяхно спасение
И остана верен на този, който го бе пратил, за да може ти и аз да бъдем спасени. Че го унижаваха. По едно време казаха, майка ти и братята ти са тук. Айде, мамчето, те вика, тръгвай. Унижение след унижение. На друго място му казват, ние знаем кой е нашия баща. Ти не знаеш кой е твоя. На български това е копеле. Какво унижение е минал нашия мил Господ и Спасител, за да може да изработи твоето и моето спасение, мили братко и сестро. И ако днес ти имаш радост в твоята вяра, аз вярвам, че този текст ще даде още по-голяма радост. Но ако ти си от тайните служби, ако ти си от тия рето, ту си в църква, ту не си в църква, ако ще калкавиш и това, надявам се този текст да те разтресе, защото голяма цена е била платена за твоето и за моето спасение. Нашия мил Спасител е останал верен на този, който го е пратил. Бог го е изпратил, Бог е възлюбил света толкова, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в Него, но да се спаси. И най-глупавото е да седнем ние, да мъдрим как е изглеждал Христос. Брада ли е имал? Не е ли брада? Какъв цвят му е била кожата? Какъв цвят му е била? Дрехите какви са били? За да можем да подражаваме на Исус. Библията казва, не. Подражанието на Христос е едно единствено. Както Той бе верен, така и ти стой верен. Той даде всичко от себе си за тебе. Презря срама, ама срам ви казвам. Ни такъв срам, ще умрем само от срам. Той го презря. Не сметна, че е толкова важно неговото унижение в сравнение с твоето и моето спасение. Много често чувам някои сред нас, които казват, аз съм си такъв, Бог ще ме приема. Мили братко и сестро, ако знаеш днеска какво Исус е направил за тебе, за да има твоето спасение, откъде ти идва смелостта да кажеш, Бог ще ме търпи такъв какъвто съм? Това е най-голямата глупост и неверие, която можеш да покажеш към Бог. Аз няма да се променя, Боже, нищо, че ти си се променил, смирил, презрял се срама и той е била майко какъв срам. Аз няма да се променя. И си оставаме същите и същите. И може като стигнем пета глава, тия глави да са за вас. Много имам да ви говоря, казва автора за Бог. Обаче сте лениви в слушане. Той нека го пише в Библията, ама аз съм си такъв и такъв ще остана. Може да греша, ама поне съм честен и си признавам. А това, че Исус е страдал, умрял, унижен, че останал верен на този, който го постави, въобще не ми пука. През какви унижения е минал. Тая фраза, който беше верен на този, който го постави, ако задълбаем още нямаме време, ще видите на какви още унижения нашия Спасител е минал. Само едно ще спомена и няма повече. Ние го сметнахме, Исаия 53 глава, за ударен, за намразен от Бог, за проклет от Бог. А Той през цялото това време се натовари с нашата печал. Докато ти си му казал, ами той страда, защото Бог не е с него, защото някъде е сбъркал, той е носил твоите и моите грехове и твоето, моето наказание върху себе си. Да не съм го карал, ти знаеш какво е Божия гняв. Плач и скърцане с зъби. Червия не умира. Живинката ти не умира. Сидиш и страдаш. Сидиш и страдаш за цяла вечност. Заради тебе и мене. Той направи тази огромна жертва в живота ни. Нека да се помолим.